то есть пресвятарен таких. Спокоен, то есть бравый глава. Гърми там тълпата и глъска неспирана отронва неясни слова. А отляво до входа сребриста туника руминята малка стои. По златните и кадрите факлите бликат златисти и гиристи. О, блудни пияни бъди! Пак ли жадувате кърви и смърт? И тази лекция разискрили факли за дини възторжи гори. Безумци, стоманене всеки мой мускул и меч ми в кръв е кален, че тая арена не съм я напускал от никого бойко не. Пролизвах аз, братя все нови и нови. О, жертви, без име, без брой. Но тази вечер ви бъдете готови. Аз вас предлагам да бъде. Сред ужас метякан, сред паника бурна, пътрети хукляха в миг. И бързо се обави жълтия пясък с кървави, тъмни петна. А там из града се разплата тълпите боя с Спартак. И бурно щеше с нощта сълцата. На крак, братя, роби, на крак.